сте хора? Аз съм Фантюс БГ. Хикс. Хикс, да знам. Трябва че преди не казах хиксовете, но ги бях забравил. Сори, поне си много да казвам хиксове. Съжалявам. Играем да, боест, да е тъпи, значи да боест. Буквално са много тъпи. Това са ми моите герои. Лакс, сори герой, супер. 1800 за други герои. Това са ми героите. Окей. Това за да видите по-добре. Имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 героя, дами и господа. Play game. Това е лесно. Прозино. Така. Привет. Здрасти. Така. Това е ново. Да, знам. Ама аз го знам. Ей. Така, минахме го, но това му птице нещо. Така. Опа. Много мръз, трябва да се натиска. Трябва да го хванеш, това е силото. Не, това е силото. Брат ми е тук, морате не се бъде, това е моят приятел. Ей, това го мразя, аз не обичам горчица. Що ми ядежа? Кът, това е изи. Това е... Ей! Та-та-ра-тре! Мия го! Не, изи. Welcome to Viber, the fun way to send messages, stickers, and make HD phone and video calls for free. Аз винаги го икономистите. Винаги искам да го натисна. Don't press. Искам да го пресна. Това не го знам. Какво направи? Вчери го, исках го. Кой си? Това ми мида през главата. Какъв? Не, така вече не става. Да, бе, направиха ли го? Аре, бе, аз го чистих. Да. Това е смешно. Аре, не, направи го! Нечестници! Това не знам как се го направи с духи. Ей така. Плеяги, пак. Още това ни е трета игра последно. И после някой ми показва. Не, аз искам да показвам на всички игри колко съм много. Секси. Да. Така. Аре, направи ходи! Изи. Бъгай. Ей!
Добре. Сега бягам от колата. Се ми хване. Тира. Блъснаха му. Трябва да се присъединим по него. Карах в турба. И хора, това за всичко този клеп. И до скоро!